Здравейте на всички и добре дошли в канала на Спорт Парк Фитнес. Вие сте с Champions Factory. Казвам се Радослав Радев и се занимавам с калистеникс от 8 години. Освен европейски шампион за 2023 година, съм спечелил редица състезания в България и чужбина. Тук съм да ви покажа една моя тренировка, която е тествана върху много от моите клиенти и е подходяща както за начинаещи, така и за по-напреднали. Тренировката ще натоварва мускулите на цялото ви тяло, а качествата, които ще развиете са сила, мобилност, издръжливост и, разбира се, мускулна маса. Тренировката ще бъде кръгова с 8 упражнения, като между всяко едно от упражненията разполагате с почивка от минута и половина. Цялата тренировка е 3 кръга, около час и половина горе-долу и е напълно достатъчна да стимулирате мускулите на цялото ви тяло и да са готови за следващ растеж. Окей, нека да започваме. Момент! Щяхме да забравяме загрявката. Всяко едно от упражненията се прави или задържа около 10 секунди и загрявката трябва да бъде нещо от сорта на между 5 и 10 минути. След като сме направили една добра загрявка, подготвили сме мускулите и сухожилията за натоварването, което предстои, сме готови да започваме. Първото упражнение ще бъде набирания с надхват, което целта ще е да вдигнем брадичката над лоста и да изпънем ръцете додолу, като пускаме максимално бавно. Набирания, първа серия, 6 повтори. 1, 2, не забравяйте да активирате мускулите на гърба, 3, 4, 5, 6. След като завършихме набиранията, починахме се минута и половина, е ред за второто упражнение, което е кофички за 8 повторения. За кофичките е изключително важно, след като застанете в опора, да се стараете тялото ви да бъде напълно стегнато, да сте избутали с раменете надолу, да наблягате на корема максимално, погледа да е надолу и движението да е право пропорционално нагоре и надолу. След като преминахме през кофичките, преминаваме към следващото упражнение, което е австралийски набирания с подхват. Стъпваме горе-долу на такова разстояние и дърпаме гърдите към лоста, като се стараем тялото да бъде като дъска изправено, стегнато и да активираме само мускулите на ръцете. 7, 8. 8 повторения са достатъчни. За някои от вас могат да бъдат повече, за други по-малко, но важното е да бъдем натоварени. След като преминахме през австралийските набирания с подхват, преминаваме към упражнение за корем, което е повдигане на краката в вис. За целта ще трябва да се хванем за лоста и да повдигаме краката бавно и контролирано, за да не се люлеем и да изгубим ефекта от упражнението. Повторенията, които са ни нужни, са около 6 или 7. Ето и следващото упражнение за мускулите на вашия прасец за 15 повторения. Подпираме се към стената, тялото е изправено, махаме единия крак. Старайте се да го правите бавно и контролирано, за да усещате съкращението и натварването на мускулите на вашия прасец. 15 повторения на другия крак. Следващото упражнение е нормални лицеви опори за 10 повторения. Тялото е напълно стегнато през цялото време. Корема избутваме от скапалата надолу и правиме 10 повторения. Следващото упражнение е избутване за трицепс за 8 повторения. За целта избираме си
колкото по-наниско, толкова е по-трудно упражнението, така че преценете за всеки един от вас кой колко е напреднал. Заставам по този начин, стягам тялото и пускам лактите не настрани, ами надолу и вкарвам главата под лоста. 1, 2, 3. Стараем се да използваме само мускулите на трицепса. 4. Ред е на 8-то упражнение, което ще бъде насочено върху вашата кардиоиздръжливост, както и развитието на мускулите на горната и на долната част на тялото. Упражнението се казва бърпи, като се прави с лицева опора, а за тези от вас, които са по-начинаещи, можете да го направите без лицевата опора. Бройката повторения, която ще ви трябва за да завършите първи кръг, са 10 повторения. След като направихме първи кръг от 8 упражнения, с които натоварихме мускулите на цялото тяло, е ред на втори кръг, като отново почивката е минута и половина, а между самите кръгове може да починим и 2 минути. Така че нека започваме втори кръг, трети кръг и след това е ред на разтягането. Трети кръг. Добре. Направихме 3 кръга, 8 упражнения, минута и половина почивка между сериите, 2 минути почивка между кръговете. Като цяло това е една достатъчна тренировка за едно добро развитие на тялото, разбира се, след възстановяване, след добро хранене. Препоръчвам да правите тази тренировка минимум 3 пъти на седмица, 4 пъти, 5 пъти максимум, може и 6 път, зависи от нивото на всеки един от вас. Така че със сигурност има други прогресии на самите упражнения, има други вариации на такъв тип тренировки, така че оставете коментар долу на това видео, дайте ни обратна връзка дали ви харесва и дали имате нужда от още такъв тип видеа, тренировки за следващи нива, които биха ви били полезни. Така че благодарим ви за вниманието, очаквам вашата обратна връзка, а сега ще продължим с едно разтягане, което е изключително необходимо за доброто възстановяване. Let's go! За разтягането ни е нужно оборудване като само едно килимче, дори може и без него, не са ни нужни лостове или нещо такова, така че мога да започнем с разтягане на предната част на рамото и гърдите с ето това упражнение, което е изключително добро. Изнасяме тежестта напред. Ъгъла, ето този ъгъл го отваряме максимално, като препъзваме таза напред. Ръцете задължително са изпънати, събрани колкото може едни до други и изпъваме напред. Задържаме горе-долу около 20 секунди с леки напади и е напълно достатъчно. Следващата вариация на това упражнение е завъртането на китката и отново изпънати ръце, изнасяме таза напред и задържаме или правим такива леки напади горе-долу около 20 на секунди. Ще усетите доста голямо разтежение във вашите бицепси, но това е нормално. Въпросът е да не прекалявате много, защото ако прекалявате, може да разтегнете нещо и може да стане опасно. Добре, може да продължим с една ръка. Допълнително да разтегнем рамото по този начин, както и на другата ръка. Преминаваме към вътрешната част на тялото, като перките на гърба, отново ръцете изпънати, натискаме максимално към земята.
напади около 20 секунди. Преминаваме към предмишниците. Поне 20 секунди задържане. Наклончета. Сменяме накидки за тази част на предмишниците. Преминаваме към коремната преса. От тук лягаме по гръб. Кръстосваме единия крак върху другия и с противоположната ръка натискаме. Задното бедро и глутеуса се разтягат изключително добре чрез това упражнение. На другия крак също. Ред е на наклони напред за задното бедро и пръстците. Кой колкото може. Не е задължително да спипаме пръстите. Това е една от крайните цели. Но ако някой може до тук, дори пак е изключително необходимо. Важното е да усещаме напрежение в задната част на краката. Събираме стъпалата и натискаме коленете надолу към земята. Отново към 20 на секунди. Броите си на ум. Може и с таймер да засичате. Наклони към краката. Отваряме краката. Наклони към десния крак. Коленете гледаме да бъдат възможно най-заключени, изпънати. Напред също. Може и задържане. Отново 20 секунди. Страничен шпагат. Кой колкото може отново. Разтягаме задното рамо по този начин. След 5 или 10 минутно разтягане сме готови да започнем нашето възстановяване. Както казах, добра храна, добър сън и сме готови за следващата тренировка. Благодаря ви, че бяхте част от Champions Factory. Това беше една добра загрявка, една добра основна част тренировка, едно добро разтягане, така че надяваме се да ви е било полезно. Оставете коментар, харесайте това видео, споделете го с приятели и нямаме търпение за вашата обратна връзка.